Добро утро на всички. Радвам се да се видим с хора, които познавам, които всяка седмица виждам и хора, които виждам веднъж годината и по-рядко. Каквито и пътища да ни заведе Божието провидение, нашата работа, нашите планове, рано или късно, всяка събота ние влизаме в една църква да се помолим, да четем от същото слово, да общуваме заедно с братя и сестри, които са точно като нас, дори и по някой път на други езици. Обаче имаме благословението днес да говорим нашия роден език и да имаме благослужение на нашия роден език тук. Тази сутрин искам да говорим за една тема, която е много позната и много обща за нашите понятия. И това е темата за Евангелието. Преди да говорим за Евангелието, искам да ви прочета един цитат от един наш адвентен теолог, холандец, който е бил и е работил в трансевропейската дивизия, сега по-настоящен пенсионер, който казва в една своя статия, която говори за бъдещето на църквата, какво ще бъде бъдещето на църквата, той се казва Рейндер Бруинсма. Той казва следната мисъл, когато говори какво ще бъде бъдещето на църквата, и в една от тези подразделения, в които той предвижда различни неща за църквата, той говори за църковната дисциплина, казва следното. Като цяло, местните адвентни църкви в западния свят много по-неохотно поставят членовете си под дисциплина в сравнение с преди. Затова той е прав. Това не се дължи задължително на понижаване на стандартите и нарастващо безразличие спрямо доктринални становища или морални стандарти, както често обвинително се твърди. И в средното изречение той обаче веднага признава, може да има частица от това, но се задействат и други фактори. Традиционното поставяне под дисциплина просто не е твърде ефективно в постмодерната среда. Вместо да породи ограничение на съвестта и желание за промяна, църковната дисциплина разстройва постмодерните хора и ги отчуждава. Те искат да поемат пълна отговорност за думите и постъпките си и не искат другите да ги осъждат и определено не приемат лесно санкции. Дали започват или прекратяват определена връзка, или правят секс преди брака, или имат съвместно съжителство, избират определена професия, която другите считат за съмнителна, пият чаша вино на вечеря или отиват на концерт събота след обяд, от време на време ядат сандвич с бекон, или се съмняват, че папа Франциски е антихристът, и че 1844 е съществена дата, те смятат, че това си е тяхна работа. Убедени са, че това не е определящо за адвентната им идентичност и не е нещо, за което другите да ги осъждат. Не приемат, че адвентната им идентичност трябва да се измерва с традиционните критерии от хора, които просто имат определени мнения, някак се различаващи се от тяхните. Не знам какво впечатление ви направи този цитат, но това е евентуална прогноза на един човек, който вижда как би се развила църквата за в бъдеще, как ще изглежда в постмодерния свят с постмодерни хора. И неща, които ние считаме за традиционни наши възгледи и становища по Библията, като например кой е антихристът, секс преди брака, употребата на алкохол, 1844 година има ли значение във връзка с следователно са тези неща, този човек казва, няма да има такова значение и няма да определят необходимо идентичността на адвентиста. Или поне на Запад това е така и той го счита това за нормално. Въпросът е, който се задавам тогава, какво ни прави да сме адвентисти? Какво ни дава правото да се наричаме адвентисти? Хора, които очакват второто пришествие. И понеже ви казах, че тази сутрин ще говорим за Евангелието, си задавам въпроса, какво е Евангелието в Библията? Какво означава Евангелие? Днес има определено становище по този въпрос, което се налага все повече и повече, че Евангелието е спасителната вест
за жертвата на Христос. Какво ще кажете по този въпрос? Според вас, какво е Евангелието в Библията? Тази дума се среща в Библията. Какво смятате, че Евангелието заключава в себе си? Ти казваш посланията на Исус, т.е. това, което Исус е говорил. Евангелието са думите на Исус, вестта, която Исус дава. Благата вест към всеки един човек, че нито един не е изгубен, ако сам не Казваш, това е благата вест, че нито един човек не е изгубен. Евангелие на гръцки означава точно блага вест, нали? Добра вест, добра новина. Добре. Пак свързана с това, че човек е спасен. Добре. Според вас разглеждането на въпроса за белега на звяра, изследователния съд, това Евангелие ли? Ти казваш не? Пак е вест. Ти казваш пак е вест. Нека да отворим Библията, защото Библията обикновено ни дава ясна насока какво има в предвид по тези понятия. В крайна сметка думата Евангелие се среща в Библията. Първо ще започна от посланието към римляните, 1 глава, 16 стих. Посланието към римляните, 1 глава, 16 стих. Какво казва Павел към римляните? Защото не се срамувам от благовестието. Това е гръцката дума Евангелион, Евангелие. Защото не се срамувам от благовестието Христово, понеже то е Божията сила за спасение на всеки, който вярва. Първо на юдеина, а после и на гърка. В този стих ясно ни се казва, че Евангелието е какво? Първо, то не е думи. Нали така? То е сила от Бога. Гръцката дума дюнамис, която се използва сила, ние също я познаваме в нашия български речник, се използва тук. Това е Божия сила за спасение. Забележете обаче, че Павел прави някакво степенуване, което може би ще ни отвлече далеч от темата, но нека да си го държим така в паметта. Първо за юдеина, а после и за гърка. Защо да не е еднакво и за за двете групи? Защо първо за юдеина, а после и за гърка? Ще се върнем към тази мисъл малко по-нататък, когато разсъждаваме върху това какво е Евангелието. Думата Евангелие се среща на много места в Библията, както казах. Има е в Стария завет дори, там думата е по-скоро на еврейски, в Септуагинтата тя се превежда пак на някои места като Евангелие, добра вест. Но в Новия завет най-много се среща тази дума, добрата вест. Евангелието на Марко, първата глава, първият стих започва с тази дума. Ето в Евангелието на Марко, първа глава, първи стих, какво се казва? Началото на благовестието на Исус Христос, Божия Син. И понеже тази дума стои тук в началото на тази книга, по-късно се налага в християнството имената на книгите. Книгите не са имали имена първоначално на Библията, но в последствие започва да им слагат имена. Всичките книги на апостолите, които говорят за живота на Исус, да се наричат Евангелия. И някои хора считат, че подобен начин, както в този стих се казва Евангелието на Исус Христос, така нататък. Тоест, цялата книга е едно Евангелие, т.е. историята на Исус Христос. Някой спомена, нали? Маргарита мисля, че беше казала, Евангелието това е историята на Исус Христос, живот, неговото послание, неговата вест. Забележете обаче тук в текста се казва не е Евангелието за Исус Христос. Забележете, че текста започва с началото на благовестието и началото на Евангелието на Исус Христос, Божият Син. Тоест, благовестието, добрата вест на Исус Христос, тази вест, която Исус Христос има. И много добре разбираме тази мисъл, като проследим по-надолу текста, защото отиваме до 14 и 15 стихове и виждаме, че там се говори и се уточнява какво е Евангелието. А след като Йоан беше предаден на властта, Исус дойде в Галилея и проповядваше Божието благовестие.
отново думата на гръцки Евангелие, нали? Виждате, че в български език на места се превежда Евангелие, на места благовестие. Това е едно и също, защото Евангелие означава добра вест. Исус дойде в Галилея, проповядваше Божията добра вест, като казваше. Какво казва Исус? Времето се изпълни и Божието царство наближи. Покайте се и повярвайте в Евангелието, в благовестието. Това е един от малкото случаи в Библията, където ни се дава в сентенция каква е благата вест. И не само благата вест, а благата вест, която Исус е проповядвал. Която Исус е споделял с хората. Прави ли впечатление, че Исус не започва с това: всички сте грешници и аз ще умра за вашите грехове? Нали? Това е общо взето в кратко представата на множество християни, не само адвентисти, говоря за всички християни, че Евангелието е вестта, че Исус ни спасява от нашите грехове. Това е Евангелието. Исус обаче не говори за спасение от грехове. Той говори за какво? Тук се споменават две неща. Времето се изпълни и Божието царство наближи. И двете неща се занимават с време. И то не какво да е време, с пророческо време. Времето се изпълни. За какво време говори Исус, че се е изпълнило, щом той го проповядва това нещо? Той трябва да има нещо в предвид. Обикновено теолозите са единни по мнението си, че времето, за което Исус говори, е споменато в Даниил 9 глава, където точно се предсказва от Даниил, по-скоро от Божия дух, чрез Даниил, се предсказва кога Месията ще започне своята служба в последната седмица от тези знаменити 70 седмици, за които се говори пророчески. В средата на седмица той ще бъде посечен, Исус Христос ще пострада. В края на седмицата изтича благодатното време за еврейския народ. Тези три събития са исторически фиксирани в 27, 31 и 34 година след Христа. В 27 година след Христа Христос започва да проповядва с тези думи. Времето се изпълни. Вестта на Христос не е просто хрумване, защото на Христос му е харесало сега да започне да проповядва нещо хубаво за хората. Христос започва точно тогава, когато Божият часовник е сочил определеното време. И Христос говори за време тук. Второто нещо, което той говори, е, че Божието царство наближи. Това пак е въпрос на време. Божието царство е по-близко вече до нас. Това може ли да е добра вест, че Божието царство наближава? Защо не? Какво означава идването на Божието царство? Идването на Божието царство означава унищожаване на царството на сатаната. На света, в който ние живеем. За някои хора това може да е лоша вест. Нали? Това е все едно, че да се каже на един богаташ: до края на годината целият имот ще се разпределен на всички сиромаси. За сиромасите това е добра вест, така ли? За богаташи обаче, чийто имот ще бъде разпределен, това няма да е хубава вест. Не за всеки човек може да бъде това вест, че времето на греха ще приключи. Но това е добра вест за тези, които са очаквали спасителния план на Бога още от времето на първите хора. Както виждате, Евангелието на Исус, благовестието, добрата вест на Исус се занимава също и с пророчески времена. Времето се изпълни, Божието царство наближи. Възможно ли е тогава Евангелието да не е само за това, за което ние често си мислим? И в интерес на истината да ви кажа, това не е било винаги мисленето на адвентистите. Като говорим още от началото, когато църквата ни е основана, адвентното движение се е основало от първите пионери, от тези, които са подели тази адвентна вест. Това мислене се е наложило в, да речем, от средата някъде на миналия век. То е постепенен процес. И аз мога да ви кажа, този процес част от какво е. Затова ще обърнем нашите Библии на Откровение 13 глава 11 стих. Стих, който често четем и е познат на всички, но там се говори за една религиозна политическа сила, която има
две важни характеристики. Откровение 13 глава 11 стих. И видях друг звяр, който излизаше от земята. И той имаше два рога, като агнешки, и говореше като змей. Тази религиозно-политическа сила има тази характеристика, че прилича на християнство, но всъщност действията и говора и не е християнски. Има нещо, което наподобява на Христос, но действа като дявола, защото змея в Откровението съвсем ясно е символ на Божия противник. Тоест тази сила успява да съчетае в себе си две напълно противоречащи си неща. Или по-скоро, както ние на български имаме поговорката, как се обличал вълка, когато излиза за вечеря? В агнешки кожи, нали? Защото на вечеря за агнета не можеш да отидеш като вълк облечен. Никой няма да дойде с тебе на масата. Но вълк в агнешки кожи е същото сравнение или подобна поговорка, която ние използваме за същото нещо, което четем тук в Откровение. И когато ние говорим като адвентисти, че и това го говорим вече от 150-160 години, от много време, че религиозният свят ще се обедини около една обща идея. Как мислите, че едно такова обединение може да стане? Затова и аз заглавих проповедта си най-малкият общ знаменател. Всеки, който е ходил в училище, знае. За тези, които са ходили на немско училище, мисля, че знаменател беше Ненър, нали така? Така. Der kleinste Nenner. Така ли беше? Да може всички в нашата зала, някои не са ходили по математика в българско училище, за всички да са наясно за какво говорим. Най-малкият общ знаменател. Това, което е най-малкото, което може да обедини всички. Кое мислите, че може да обедини християнската църква, която е толкова различна и толкова разнородна в света? Започвайки католицизъм, православие, минем през всичките протестантски деноминации, копските църкви, арменската и така нататък. Какво мислите, че може да обедини всички християнски църкви? Има неща, които обединяват всички християнски църкви. И това е, например, че сме спасени чрез Христос. Нали така? Това е, за което всеки християнин може да говори. Започнат ли обаче вече приказки за как се спасяваме чрез Христос, има ли нужда от дела, чрез вяра ли става това, дали става това по време на месата, дали това го извършва свещеника, трябва ли изповядвам греховете си на свещеник или това не е необходимо, и други такива детайли, тогава започват различията и единство едва ли може да има. Между другото, когато поразрових из интернет въпроса за екуменизма, един от основните моменти, които ми изкочи, и това беше след като си бях избрал темата на проповедта, аз бях вече озаглавил най-малкият общ знаменател. И чета в интернет, че една от специфичните характеристики на екуменизма е, че обединява църквите около най-малкия общ знаменател. Чета и не вярвам на очите си. Помислих, че те са преписвали от мен, обаче статията беше писана много по-дълго, така че оказа се, че съм избрал същия израз, същото заглавие, което и в интернет може човек да намери, когато говори за екуменизма. Защото така екуменизма обединява църквите, когато се смалява, когато се редуцира християнската вест, християнството до това, което може да обедини всички, което няма да скара всички, когато седнат в една и съща зала или водят надденоминационен диалог и така нататък. Никой няма да има нищо против, когато се каже, че Исус Христос е нашия Спасител. Нито една църква няма да има нищо против. Дори мормоните, които да са свидетелите на Йехова. Как се стига до това? Нека да ви прочета, обаче е цитат от Духа на пророчеството. Единият цитат се намира в книгата Евангелизъм на 218 страница, втори параграф, това е обаче от английския оригинал. Същото е, всъщност това е препис от писмо 55 на Елън Уайт 1886 година. Тя казва следното. Господ идва. Вдигнете главите си и се възрадвайте.
Бихме си мислили, че тези радостни новини, които твърдят, че обичат Исус, ще бъдат изпълнени с радост, непомъчима и пълна със слава. Това е добрата, радостната новина, която би трябвало да електрифицира всяка душа, която трябва да бъде в домовете ни и разказвана на тези, които срещаме по улицата. Каква по-радостна новина може да бъде споделена? Елен Уайт говори за добрата новина, за радостната новина. Коя е радостната новина? Според нея в този цитат. Второто пришествие. С християнството обаче не може да се обедини по въпроса за второто пришествие толкова много, защото има доста различни възгледи това какво е второто пришествие, как ще се състои, какво ще стане и така нататък. Но всички признават, че има второ пришествие в Библията. Но това не е нещо, за което всички може да говорим. Сега обаче ще обърна нашето внимание към един друг цитат, който намерих, който е по-дългичък и се намира в книгата Притчи Христови в английски оригинал на 226 до 228 страници. И става точно въпрос за добрата новина, за Евангелието. Евангелската вест, прогласена от Христовите ученици, бе известяването на Неговото първо идване в света. Забележете, тя започва хронологично да ги разглежда нещата. Неговите ученици са прогласявали евангелската вест. И тя коя е била? Че Христос е дошъл за първи път на тази земя. Тя носеше добрата вест на спасение чрез вяра в Него. Ето, спасение, оправдание чрез вяра. Тя сочеше напред към Неговото второ идване в слава, за да избави людите си и поставяше пред хората надеждата, чрез вяра и послушание, за споделяне на наследството на светиите в светлина. Тази вест е дадена на хората днес и в това време е свързана с прогласяването на предстоящото Христово второ идване. Знаменията, които Той сам даде за идването си, се изпълниха и чрез учението на Божието Слово можем да знаем, че Господ е пред вратата. Йоан в Откровението предсказва прогласяването на евангелската вест малко преди второто идване на Христос. Той вижда ангел, който лети. И сега, понеже тя цитира Откровение 14 глава, аз направо ще го прочета от Библията и ви призовавам да отворим Библиите си там. Откровение 14 глава, 6 и 7 стихове. Тя казва, че Йоан вижда друг ангел, който имаше вечното Евангелие, за да го благовести на земните жители и на всяка нация и племе и език и народ. Йоан вижда, че този ангел държи вечното Евангелие. Какво е вечното Евангелие? Какво прогласява този ангел? И каза със силен глас в 7 стих: бойте се от Бога и му въздайте слава, защото часът на Неговия съд настана. И поклоните се на този, който е направил небето и земята и морето и водните извори. И тя продължава. В пророчеството това предупреждение за съд, с неговата, свързаната с него вест, е последвано от идването на Сина, на човешкия син в небесни облаци. Прогласяването на съда е обявяване на Христовото второ идване, което предстои скоро. И това прогласяване е наречено вечно Евангелие. Нека малко да спрем на този момент. Думата съд за всеки човек. Добра дума ли е, когато ви извикат в съда? Радвате ли се? Това за вас добра вест ли е? Защото обикновено в съда не се случват най-хубавите работи. То не е място за партията там. Съда се раздава правосъдие и обикновено едната страна може да победи, но другата ще загуби. И когато става въпрос за загуба на пари и става въпрос за развод или за какво ли не, всички неща се решават в съда. Всъщност, единственият, който печели в съда, знаете ли кой е? Адвокатите, съдията на те, които им се плащат. Те най-много печелят от тези работи. Тези хора, които отидат в съда, дори и които си мислят, че са спечелили, обикновено и те са губещи. В съда много рядко се среща някой, който наистина се почувства победител, че е спечелил нещо. За съда не е приятно нещо за никой. А какво да кажем за Божият съд, който се прогласява от първият ангел? Това е първата ангелска вест. Това, в което ние като адвентисти вярваме, че е вестта ни към този свят днес.
Първата, втората и третата. На трите ангела. Може ли това да бъде Евангелие? Че е настанал часът на Божия съд? Може ли това да бъде добра вест? Напълно е възможно. Може би не както католиците я проповядват. Според католиците, всеки човек, когато умре, отива в чистилището, казаш ти. Да? Това не е ада, за което ние си мислим. Значи чистилището е друго място. Там всеки човек се мъчи, всеки католик, всеки вярващ човек, се мъчи за греховете, които той е извършил през живота си. Който не е католик, или не е бил поне помазан, преди да умре, защото това е необходимо, преди да умреш трябва да бъдеш помазан. Ако не си бил помазан, ако не си вярващ, ако си езичник, какъвто и да си бил друг, важно да не си католик, отиваш директно в ада. Ако си папа, някакъв светия или някакъв мъченик, някой, който наистина е извършил големи дела за църквата, отиваш в рая. За тези, които не се знае какво може да се направи с тях, например, дете, което умряло при раждането, пометнато дете, нали, то нито е извършило грях, нито нещо е направило, католиците не са знаели, католическите теолози не са знаели къде може да отиде душата на един такъв човек и са измислили едно четвърто място, което го наричат лимбо. Някой е чувал тази дума в английски език, нали, че се намираш в лимбо, т.е. се намираш в едно неизвестно състояние, не знаеш какво ще стане. Там отиват душите на всички дечица, умрели преди раждане или по време на раждане. Като дойде Божия съд, или денят на, както като си казва, денят на страшния съд, не звучи много радостно и весело, всички души ще се съберат пред Божия престол да бъдат осъдени, да бъде произнесена присъда и после се връщат там, откъдето са дошли. Който е бил в рая, който е бил в чистилището, в ада и в лимбото, се връщат обратно. Това е второто пришествие. Това е страшния съд. Това е времето на възкресението. Тоест, нито възкресението има смисъл, нито второто пришествие има смисъл, нищо общо взето не се променя. Съдбата на човека се решава сега, днес. Важното е да си в католическата църква, важното е да си помазан преди да умреш и така нататък. Вестта за един католик в никакъв случай не означава за страшния съд, че е нещо, кой знае какво хубаво. Когато четем обаче Библията, какво разбираме? Че страшният съд, или всъщност той не е страшен, никъде Библията не го нарича такъв, но Божия съд е за какво? Какво царува над Божия съд? Правда и милост. Защото милостта възтържествува над съда, така ли е? Тоест там нямаме съдия, който да стои и да гледа как да ни вземе парите и да ни вкара в повече дългове или да ни осъди. Там имаме човек, който е заинтересуван за нашето спасение, който е заинтересуван ние да сме добре. Ако ние като адвентисти говорим за съда и че е настанало времето на съда и това според духа на пророчеството е Евангелието, специално за днешното време, ако някои хора не го проповядат, че това да е добра вест, тогава това е техен проблем. Но мисля, че постепенно, като мислене, дори ние адвентисти започваме да се подлъгваме по това все повече разпространяващо се евангелско виждане, евангелски възглед, че Евангелието е само вестта, че Христос умря за моите грехове на кръста. Нещо, което касае само лично мене. Всички тези послания и вести, които са свързани с цялата църква, с спасението на цялото човечество, с пророчески дати и така нататък, може ли 1844 година да бъде наречена Евангелие? Някои казват не. Може ли да бъде яденето на различни храни свързано с Евангелието? Да или не? Някой ще каже, това няма нищо общо, Евангелието е съвсем друго. Това е стил на живот, това са доктрини, това са възгледи, схоластично мислене, теологическо и така нататък. Какви ли не обяснения може да се намерят. Нека обаче да довърша този цитат от духа на пророчеството, за който го започнахме. Бяхме стигнали до това, че това прогласяване е наречено вечно Евангелие. Така, проповядването на Христовото второ идване, прогласяването на Неговата близост е показано, че е съществена част от евангелското благовестие. Да прогласяваш, да говориш,
че второто пришествие е близо, да говориш, че той е пред вратата, това е, тя казва, съществена част от Евангелието. Нека да се върнем малко назад в историята и да се опитаме да наложим мисленето за Евангелието, упростеното Евангелие, редуцираното Евангелие, че Евангелието е въпроса за спасението на човешката душа само. И да се опитаме да се върнем назад в историята, да видим тези хора, които са прогласявали Евангелието, което Бог е давал за различното време. Представете си Ной. Какво беше Евангелието на Ной? Евангелието не съдържа винаги в себе си все хубави неща. На много хора така им се иска да бъде църквата. Да дойдеш и само хубаво да слушаш. Това, което е благоприятно за нас, че Христос умря за моите грехове. По-егоистично нещо от това аз не виждам. Да говорим само за това, което Бог е направил за нас. Бог е направил за нас всичко. Ние не се нуждаем да правим нищо за спасението си. Но Евангелието няма ли да включи по някакъв начин и нашето участие? Нашата отговорност не е ли също включена в Евангелието? Ние не сме ли зависими от Евангелието? Ние не сме ли част също от Евангелието? Или ние сме само благоприятно спасените, които се наслаждават на първата класа във влака и пристигат в рая и слизат на червения килим и са вече в Златния Иерусалим? Това ли е Евангелието? Евангелието за Ной и за неговото време беше първо, че ще дойде края на света. Това хубава вест ли е? Като помисли човек само това, като го кажеш, не е много хубава вест. Но какво беше Евангелието на Ной? Че строи спасителната лодка с синовете си. А ако Ной трябваше да проповяда Евангелието, както днеска се вижда в евангелския свят, той трябваше да говори: Бог ни обича. И понеже Бог ни обича, елате в лодката. Там ще продължаваме да се обичаме още. Какво общо има строението на Ноя ковчег с Божията любов? Само. Божията любов е тази, която избра Ной и даде шанс и изходен път. Но колко хора избраха това Евангелие? Избраха да послушат това предупреждение? Никой. Само Ной със семейството си. Ако отидем при Моисей и му дадем това Евангелие, редуцираното Евангелие, което се проповядва днес, че Бог е любов и Той ни обича всички и е готов да умре за греховете ни, какво трябваше да каже той на фараон? В Египет какво трябваше да говори? Какво трябваше да бъде неговото Евангелие? Не трябваше ли той да предупреди какво ще стане? И на фараон да му каже, то не беше приятно, но той му каза: ако не пуснеш народа, ще дойдат язи върху Египет. Знае го това нещо. Някои казват, че когато говорим за събитията в последното време, тройната ангелска вест, белега на звяра, все тези неща, свързани с пророчествата и свързани с идването на Христос, които ни сочат, че идването на Христос е все по-близко и по-близко, за което Елен Уайт казва, че е съществена част от Евангелието. Някои хора казват, че това плашило хората. Ако ние сме на Титаник и във времето преди Титаник да се е сблъскал с айсберга и започнем да говорим на хората, че този кораб ще потъне, това според вас живот в страх ли е? Или грижа за спасението на хората, които са с мен на тази лодка, на този кораб? Да кажеш на човек, че предстои нещо лошо, за да му помогнеш да се избави от това, това не е да плашиш хората. Когато кажеш на човека: внимавай, пропаст пред тебе, плашиш ли го, ако наистина има пропаст пред него? Или му помагаш да се спаси, да намали скоростта, да завие наляво надясно, да набие спирачки? Нима да предупреждаваме хората за нещата, събитията, които се случват в този свят и предстои да се случат, че това било плашило хората, че това е сявало паника, че това не било Евангелието, защото ни включвало любовта на Бога вътре. Еми да, в язвите нямаше Божия любов, когато идваха върху Египет. И имаше конкретна причина за това. Ако Исус
трябваше да проповядва само благата вест, както някой счита, че това е благата вест за спасението на човека? Защо трябваше да каже: дошъл съм да донеса нож и огън и ще се наложи брат срещу баща си, дъщеря срещу майка си, човек срещу близките си, да се разделят, защото Евангелието по някой път разлъчва. Това не са най-хубавите неща. Никой не е казал, че ние като християни трябва да сме паникьосани. Всъщност ние не трябва да се страхуваме от нищо, което предстои. Защо? Защото ако достигането до Божието царство не прекарва през някое изпитание, но накрая е Златния Иерусалим, и знаем, че това е блаженната надежда, да говорим, че преди Златния Иерусалим ще има трънлива пътека, едва ли ще е нещо страшно. Като знаем, че Бог ни предупреждава, че Бог ни дава известие. Какво е Евангелието? Задахме този въпрос в началото. За него говорихме. Темата беше озаглавена най-малкият общ знаменател. Днес християнството и по-скоро икуменическото движение, което има за цел да обедини цялото християнство под един общ флаг, има една конкретна цел, за да се случи това обединение. За да може то да стане, трябва да се редуцира Евангелието до максимално най-общото между всички, до най-малкият общ знаменател. Но по някой път ние не се усещаме, че тази стратегия не е истината, която Евангелието ни казва. Всъщност, кое е Евангелието? Евангелието за мен е цялата тази книга. Цялата книга. Дори ако говорим за светилището. Мартин Лутер, когато превежда Библията, Мартин Лутер е бащата на протестантството, нали? Неговото най-голямо откритие какво било? Че човек не се спасява чрез дела, човек се оправдава чрез вяра и само Бог е този, който го спасява. Не индулгенции, не дела, не постижение. Когато той превежда Библията, това е било най-голямото откритие. Това е било така веста, която е хтяла в главата му. Но той започва да превежда, стига до Евангелията на посланията на Петър, на Йоан, на Яков и чете в Яков, че човек не се оправдава само чрез дела. И той нарича тези послания сламените послания. Така поне той пише в мемуарите си. Нали? Павловите послания, според него, там е златото, защото там се говори за оправдание чрез вяра. Но той не е разбирал какво точно пък има предвид Яков, когато пък казва, че човек не се оправдава само чрез вяра. И затова, между другото, като отворите всяка западна Библия днес, къде се намират посланията на Петър, на Йоан и на Яков? След Павловите послания. Знаете ли защо това е така? Защото Мартин Лутер ги е сложил там. Заедно с Откровението. Защото той казва за Откровението, че в него не вижда Христос въобще. Той виждал някакви неща, апокалиптични, страшни зверове и така нататък. Не виждал Христос. Знаете, че като отворим Откровението, на всяка страница се намира Христос. Агнето, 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 белия конник, човешкия син, ангела на завета. На всяка страница в Откровение се намира Христос. Това, че Мартин Лутер не е могъл да го вижда, не значи, че е вярно. И ако днеска ние вземем тази Библия и кажем учението на Библията, че човек се спасява чрез вяра в Христос, това е Евангелието. Всичко друго са доктрини, учения и така нататък. Те са по-малко важни. Правим същата грешка като Мартин Лутер. Теолозите, по-късно теологията ще нарече това канон в канона. Тоест, ти имаш канон за всички книги, които са боговдъхновените книги. 66 книги в Библията. Те са вдъхновени от Божия дух. Но някой идва и казва, да, но тук Павловите послания са по-съществени за нас, по-са важни. Другите са слама. Защото не му се виждат толкова съществени, толкова важни. Можем ли ние като хора да застанем над Библията и да започнем да определяме кое е важно и кое не? Помните ли историята за един пророк, който трябваше да отиде да даде вест на царя? И му се каза обаче, като отидеш там, да не пренощуваш. Помните ли тази история? Трябваше да си тръгне веднага. Много, много странна история. Обаче го убедиха да остане, нали така? Той остана. Какво му се случи, като се връщаше?
Срещна го лъв и го уби. А той беше Божий пророк. Когато четем Стария завет, много често говорим, че в Новия завет виждаме Божията любов, а в Стария завет не виждаме Божията любов. Защото има такива случки, където човек за една такава малка, какво беше проблема на Бога, че той допусна неговия пророк, който занесе тази вест, която беше важна, и той го направи това нещо, но едно малко нещо не послуша. На едно малко нещо не обърна внимание. Не дей да оставаш там. Вестта на тези, които идолопоклонстват, които блудстват с други богове, ти отиваш, носиш им тази вест, но не оставай да принощуваш пред тях. Този човек пренебрегна това малко нещо. Защо мислите, че му се случи това? Защото Бог е жесток? Защото Бог не обича хората? Същия Бог, който изпрати своя собствен син да умре за нашите грехове, може ли да направи това със своят пророк? Всички тези истории в Библията не са случайно записани за нас. Всички те имат значение. Всички за нас те са Евангелие. Защото от Библията разбираме, че Бог има план. Този спасителен план е преначертан съвсем ясно. Говорихме за светилището. Ако отидем в светилището, ние не виждаме олтар, горени на агнета и така нататък. Аз виждам Христос. Първосвещеника, това е Христос. Агнето, това е Христос. Олтаря, на което умира агнето. Христос умира за моите грехове. Очистването, умивалника, умиването от моите грехове. Светилника, присъствените хлябове. Христос, Словото, светлината, хляба на живота. Кадилния олтар, ковчега на завета, присъствените херовими и така нататък. Цялото светилище, вратите на светилището, с 4 цвята, всичко символ на Христос. Христовата правда, двора на светилището с белите завеси. Всичко е Христос. Цялото светилище е Христос. Цялата Библия ни говори за Христос. Цялата Библия ни говори за спасителния план на Бога. Но този план има конкретни стъпки. И има някои неща, ако ние си позволим да ги направим, ще бъдем погълнати от врага. Който какво прави? Библията казва, че вървял и обикалял нас като какъв? Като лъв. Лъва, как мисли, че хваща плячката си? Отива до супермаркета и се нарежда на опашката и му донасят агне или сарна. Лъва дебне плячката си. И кога успява лъва да хване плячката си? Когато те допуснат грешка. Ако стадото преследва стадо или слонове или там различните животни, които лъвува лъва, ако те са заедно, ако те спазват всички правила да се предпазват, лъва ще си ходи гладен. Но когато някой допусне грешка, изостане, отдели се отстрани, лъва използва точно този момент. Нищо в Библията не е за пренебрегване. Нищо не може да каже в Библията, че не е Евангелие, защото ние сме решили така, защото не ни звучи приятно. Защото не е в наша полза, поне така не изглежда. Всичко в тази Библия е от наша полза. Всичко в Библията е Евангелие. Дори и когато отворим Левит и говорим, следим всичките родословия и жертви и така нататък, те може да ни изглеждат маловажни. Но когато нещо ни се струва маловажно, нека да си спомним този пророк, който му се каза нещо, една малка подробност да не я прави. И когато я направи, това беше съдбоносно за живота му. Не можем да си позволим, особено във времето, в което се намираме, да започнем да редуцираме Евангелието до само едно нещо, което ни се струва, че е най-важно, което било най-хубавото и което щяло да доведе всички хора при Христос. Истината да ви кажа, че аз не съм видял хората да се претрепали да ходят на църква, защото с китарата им се пее, че Бог ги обича и че Бог е любов. Моята опитност беше такава. Когато аз бях в света, не съм бил адвентист, роден, не съм имал родители адвентисти, родил съм в семейство на атеисти. Моите приятели са били всякакви, но не и адвентисти. Свирих в пънк-рок група, събирахме се, правили сме какви ли не неща. Това беше моят живот. Ако някой беше дошъл при мене с китарата, да ми пее, че Бог ме обича, нямаше да обърна никакво внимание. За мен той ще бъде някой хахо, някой смахнат, който идва да ми обяснява неща, които нямат нищо общо с моя живот. Но когато моя братовчет една вечер седна и ми разказа Божия спасителен план, всичките пророчества, които се изпълняват в момента, тогава моето внимание беше привлечено. Защото аз разбрах,
че историята на света, всичко, което се случва от мен, не е случайно, че аз не съм просто случайност, аз не съм се родил на този свят, просто е така и ще си умра, просто е така, без никакъв смисъл да има в моя живот. Разбрах, че моят живот е част от един голям план. И аз мога да бъда в този план. И мога да избера на коя страна съм. И ми е осигурен път. Няма нужда да се боря. Бог го освободи, той вече е направил победата чрез жертва на Христос. Тогава научих и всички останали работи, че Бог ме обича, че аз съм грешник, че имам нужда от покаяние. И това дойде в последствие. Но ако някой беше дошъл при мен и беше почнал да ми говори, че Бог ме обича, никога нямаше да бъде и до днешния адвентист, нямаше да бъда тук на този амвон. Някой ще бъде болен. И да дойдеш да му говориш за пророчества, няма ти обърне внимание. Да дойдеш да говориш за Божията любов, също няма да обърне внимание. Но ако го излекуваш от болестта му, той ще чуе всичко останало. Евангелието има и здравна вест в себе си. Евангелието има и тези неща. Ако отидеш при човек, който никога не е видял любов в живота си, сираче, израснал без майка, без баща, ако му говориш за пророчество, това какво го ползва? Ако му говориш за здраве, пак той е здрав. Но ако говориш за Божията любов, за това, че имаме един бесен баща, който се грижи повече дори от собствената майка, това сигурно ще го привлече. Разбираме ли сега какво е Евангелието? Евангелието е цялата добра вест на Библията. Всичко, което е добра вест. А цялата Библия е една добра вест. Че макар нещата да се объркали заради човечеството и заради противника на Бога, накрая Бог ще успее да подреди всичко. Няма да бъде лесно, ще има препятствия, ще има изпитание, ще има проблеми, дори и язви ще има на тази земя, но това не е страшното. Страшното е, ако ние не решим да застанем на Божията страна. По някаква причина. В края на времето, измамата, която се приготвя за целия свят, е свързана с частично християнство и частично езичество. Езичество, което ще бъде облечено в християнска одежда. Вълк в овчи кожи. Няма никой да дойде и да накара да се покланяме пред идоли и да бъдем противници на Бога и да хулим Библията или да не вярваме в това, което сме вярвали. Просто нашата вяра може да бъде променена, може да бъде леко отклонена, може да бъде леко редуцирана. И да започваме ние сами да отсяваме кое в Библията е важно, кое не, кое да проповядваме на хората, каква да бъде нашата адвентна идентичност. Бруинсма в статията си казва, че ние като адвентисти трябва все повече да се идентифицираме като християнска църква. Сякаш християнството е нещо различно от адвентизма. Сякаш ние като адвентисти сме тръгнали в някакъв страничен път и сега е време малко повече да се наричаме християни. Вестта на Христос беше: времето се изпълни. Божието царство приближи. Това беше Евангелието на Исус Христос. Това е Евангелието, което Бог ни е връчил днес, във времето, в което живеем. И ако ние като пророка си помислим, че може да отидем и да кажем някои неща, но да не изпълним всичко и че няма да ни се случи нищо, се лъжим жестоко. Затова в Библията има предупреждение. Има и неприятни работи. Защото Бог не иска те да ни се случат. Никой не спестява на децата си всичките неприятни неща в живота. Защото никой родител не иска той да ги повтаря. Никой родител не спестява собствените си грешки на децата си. Защото когато му обясни: не прави така като мене, той се грижи за него, за да не повтаря собствените му грешки. В Библията Евангелието е цялото Божие Слово. Всичките страници на Библията. Няма нищо, което е по-маловажно и което да е по-съществено по наша преценка. Дано Бог да ни дава мъдрост във времето, в което живеем, не само да се ползваме от спасението, което Христос ни дава, но от всички останали неща, които Библията ни предлага. И не само за нас, но като предлага и за хората навън. Елън Уайт казва, че вестта за второто пришествие трябва да наелектрифицира всяка душа и ние да говорим за нея синтезирано вкъщи и на всеки човек, който срещнем по улицата. Нека да помислим за това. Ако ние носим цялото Евангелие в себе си, ще бъдем като Христос, ще проповядваме вестта за времето, в което живеем, когато Бог ни е дал. И ако премълчим нещо, кръвта на тези, които са загинали заради това, което сме изпуснали и не сме им казали, ще бъде върху нас.
Но Бог ни ги казва тези неща, за да не се случат. И дано Бог да ни даде мъдрост да направим правилния избор. Да не променим идентичността на адвентизма, защото някой е преценил, че това е по-хубаво. Но да правим това, което Бог ни е казал във времето, в което живеем. Да не се облягаме на хора, на авторитети, на изказвания, на докторати и така нататък. Да се облягаме на това, което е най-същественото, Божието Слово, така както Бог ни го е дал. Амин.